Здравейте, с анализа и коментарите на темите от деня. Ето кои са гостите в днешното ни предаване. Политически решения в криза, говори заместник-председателят на парламента Валери Симеонов. Терорът и неговото ново лице. Анализ на професор Владимир Чуков. Заместник-председателят на парламента и лидер на НФСБ Валери Симеонов е вече в нашото студио. Здравейте и добре дошъл. Добре заварили. Доста депутати са с COVID-19. Ще засегне ли това работата на парламента? Възможно ли е да работите дистанционно или това е абсолютно невъзможно за българския парламент? Възможно. Естествено, че е възможно, след като цялата образователна система работи месеци наред. След като Министерския съвет също може да заседава дистанционно, защо и Народното събрание да не може? Надявам се да не се стигне до тази крайна мярка, но за съжаление действително расте броя на депутатите, включително и от нашата група. От вашата група колко са заразените с COVID до момента? Имаме един за сега, но чакаме тая вечер резултат. Дано да не бъде положителен. Така, вие в контакт ли сте бил с този член на вашата парламентарна група? В нашата група бяха взети сериозни мерки. Моите колеги в стаята на групата почти винаги са с маски, а хората, които имат някакви съмнения, предварително ги изолираме, така да не са между нас, но сами разбирате, че в условията на работа на един колективен орган, когато всеки на стола на съседа му е на по-малко от един метър, естествено, че това е рисково и утре ще поставя ясна председателския съвет въпроса за това как ще продължим да работим. Вашето мнение какво е? Дистанционният режим по-добър ли е? Естествено, че е по-добър, доказано работещ. Вярно, че ще има някакъв буферен период, докато се напасва системата. Все пак това са 240 народни представители, но виждате, че броят расте, за съжаление. И почти от всички парламентарни групи вече имаме случаи на заболели. Расте броя и на заболелите в цялата страна, на българите, които са заразени с коронавирус. Дефицитите на здравната ни система вече се видяха. Някои болници трудно приемат пациенти с COVID. Налага се да чакат те в линейки на бърза помощ, докато бъдат приети, за да се организира тяхното приемане, да се провери дали има свободни места. В други болници обаче въобще няма COVID отделение. Вие ще гласувате ли това предложение на здравния министър, което той каза, че ще внесе, за това тези болници, които не разкриват COVID отделения, да не получават пари от здравната каса? Категорично да, ще гласувам, ще подкрепя лично аз и моите колеги, съм сигурен, че ще подкрепят едно такова решение на Народното събрание, защото действително трябва да действаме единни, трябва да сме обединени, трябва да вярваме на нашите специалисти, трябва да вярваме на тези наши герои с бели престилки, които преди няколко месеца сринахме, стъпкахме в праха, но те бяха прави, когато казваха, че ще се мре яко. Така че ние нямаме право повече на никакви грешки, на никакви различни мнения и ще подкрепим задължението на болниците да открият COVID отделение, защото това е единствения начин да поемем растящата вълна, за съжаление, резултат на неразумието и неразумността, за съжаление, на по-голямата част от обществото и на това, че от самото начало, за съжаление, не вашата, на голяма част от другите медии, насаждаха разнопосочни мнения и позиции, с което поставиха нещата като на някаква шеговита плоскост, несериозна. И в резултат виждате какво става. След всичко това, което казвате, привърженик ли сте на по-строги мерки? Да. Аз лично да. Какви? Не сме с нищо нито по-съвършени, нито в цивилизационен план по-напреднали от Германия, Франция, Италия, Австрия. Така че аз мисля, че това, което правят тези държави, трябва да бъде приложено в България, особено с оглед на растящата пандемия в България. Виждате, че този вирус много лошо се влияе от понижаването на температурите. В смисъл, той става по-траен, неговата агресивност се засилва. Не мога да говоря като специалист, но ние трябва да вярваме на нашите специалисти. Пълно затваряне. И това, което те препоръчат, трябва да го правим. Пълно затваряне. Естествено, така ли? Пълно затваряне. В края на краищата има нещо по-важно от икономиката, така наречената икономика или печалбата, на който да било, и това е човешкият живот. Икономиката, като цяло казвате, е по-маловажна от човешкия живот. Но
малки бизнеси, микропредприятия. Те са в голяма степен засегнати от епидемията, от липсата на работа, от липсата на заплати. Какво е решението по отношение на тях, господин Симеонов? Защото тези хора ще си стоят вкъщи, да, както нареждат властите, не. Но с какво ще се хранят, с какво ще си купят лекарства? Нямам предвид това, нито пък аз ще бъда противник на малкия бизнес. Аз самия съм представител на средния бизнес и съм влязъл в политиката от бизнеса и пак там ще се върна. И знам много, много добре разбирам тежката ситуация, в която се намират малките и средните предприятия, семействата, които са лишени от постъпленията. Аз имам предвид по-скоро ограничаването на обществените мероприятия, на наглото погазване на обявените заповеди и мерки. А иначе трябва и както и до сега държавата да продължава да подава, ние го правим, и то мисля, че го правим доста отговорно, да подава ръка и да подпомага дребния и средния бизнес. Знаете, че по-голямата част от предложенията, свързани с облекченията в туристическия бранш и за летния сезон, и сега намаляването на ДДС-то всъщност излезе от редиците на НФСБ и на Обединени патриоти. Ние бяхме инициаторите, понякога не ни приемаха идеите с няколко месеца по-късно, но в крайна сметка държавата трябва отговорно да подпомага бизнеса, така че той да работи, доколкото това не нарушава мерките, доколкото е възможно при спазването на съответната физическа дистанция. Защото има достатъчно много предприятия, работещи, има производства, които могат да си позволят да работят и в условията на пандемия. Но, извинявайте, аз не мога да приема, че най-нагъл, брутален начин, както снощи се случи в Пловдив, една дискотека, мога да кажа коя е тя, Сохо, да правят лут, див чалга купон без всякакви маски, нарушавайки както епидемичните мерки, така и закона за шума. И сега, днес, с някакво перце да им се налагат някакви дребни санкции. Не, това трябва, там това заведение трябва да бъде затворено, защото това разпореждат параграфите в закона за шума. Какво направихте вие по отношение на... Нека да завърша, само да ви кажа, но на това заведение, първо трябва хората, които са на отговорни постове, да понесат отговорността на своите позиции и да дадат пример за спазване на законите. Защото в това заведение имаме информация, че снощи е бил един заместник кмет на Пловдив и шефа на напоителни системи. След три поредни сигнала, полицаите, които са отишли там, са дигнали ръце и са казали, ние не можем да затворим заведението, което закона защо им дава право да го правят. Защото вътре е заместник кмета и е един от големия началник на напоителни системи. Можете ли да си представите? Доказателство имате ли за това, че тези двама души са били има там? Има полицейски доклад. Утре аз ще подам сигнал лично на началника, на министъра на вътрешните работи, да направи спешна проверка на действията на двамата полицаи, които три пъти са ходили там и не са свършили работа, нищо не са направили. И нека в този доклад, аз ще поискам да получа и отговор, действително кои са били лицата, които са възпрепятствали изпълнението и спазването на закона. Говоря само за закона за шума, а отделно са закона за извънредното положение, където мерките са категорични, че особено пък и и на областно ниво, на областния щаб има разпореждане след 23 часа да няма никакви работещи заведения. Но ето тези примери на погазване на закона, на това, че закона за едни се спазва, а за други закона е врата в полето. Ето това обезверява хората, ето това дава сила на всички нарушители, които в името на печалбите доведаха България до това положение, в което се намираме сега. Вие дадохте пример с Германия в началото на нашия разговор. В Германия обаче правителството взе решение да подпомага бизнесите, като ги финансира директно с помощи. Тук мярката е 60/40, има и някои оперативни програми, по които може да се кандидатства. Смятате ли обаче, че държавата, разполагайки, например, с излишък в края на годината, би могла да вземе решение целево да финансира бизнеси, които не могат да работят, които трябва да престанат да работят, като дискотеките, например? Дискотеките са под последната грижа на държавата, извините. Добре, знам, дадох го за пример. Дискотеките не са най-важният бизнес, за който държавата трябва да се грижи. Мисля, че направихме за целият този увеселителен бранш достатъчно сериозни жестове. Вие голям сблъсък сте с този бизнес. Още от началото на мандата, може би и така ще го завършите, като ви слушам, да, господин Симеонов. Но в случая не говорим конкретно за тях. Сблъсъка не говорим е между господин Симеонов, този сблъсък е между обществото и желанието на хора да...
на определен бранш да не спазва законите. Много от тях влязаха в релсите. Сигурен съм, че до края на мандата всички ще влязат. Може да бъдете спокойни, уверени в това, както вече се случи. Почти за всички, но има изключения. Тези изключения не трябва да бъдат толерирани. Но за прякото финансиране на бизнеса, за което ми задавате въпрос по модела на Германия, естествено, че държавата би могла да го направи, но всичко е въпрос на приходи, всичко е въпрос на бюджет. Както виждате сега в момента, току-що излезе новината за тя, мисля, че е много добра новина, за повишаването на заплатите на полицаите, които им се повишават с 15% от 1 януари, за повишаването на за допълнителните месечни заплащания на лекарите с по 600 лева, на медицинските сестри с по 350 лева, на санитарите, помощите за деца, които се увеличават, еднократните помощи се увеличават също. Всичко това са стотици милиони левове, които за сега нашият бюджет може да поеме. За сега ние ще ги гласуваме в бюджета. Предстои гласуването на бюджета, всички тези помощи. Естествено, че има по-такива неотложни случаи. Има хора, които са на границата на бедността, които трябва да бъдат подмогнати. Но естествено, че трябва да се погледне и на бизнеса, но все пак трябва там погледа да бъде избирателен. Разбирате ли? Например, тези... Само един пример мога да ви кажа. Не винаги мерката 60 на 40, от самото начало съм го казвал. Аз не съм от най-големите привърженици на тази мерка, но не винаги е насочена там, където има нужда от нея. Няма да казвам името на едно голямо предприятие, което за първите 3 месеца на пандемията имаше ръст в износа, в производството с 8% и беше един от най-големите ползватели на мерката 60 на 40. Ма господин Симеонов, това е въпрос на критерии. Не затварят нищо, обаче ползват бюджета на държавата. Абсолютно. Ви разбирам какво искате да кажете, но това е въпрос на критерии, които трябва да бъдат заложени на старта. При правилата, при определянето на правилата. Но всичко това, което казахте за всичките... Не може да търсим постоянно да търсим недостатъците и да критикуваме непрекъснато правителството и изпълнителната власт, тъй като ситуацията е изключително нова, непозната. Мерките, които са взети в началото на пандемията, бяха взети естествено на пожар, така да се каже, в движение, като бърза реакция на рисковете, които трябваше да бъдат неутрализирани. Така че нека да не критикуваме непрекъснато. Нека да разберем, че тези хора, които гласуват тези мерки, които ги предлагат, те също са живи хора. Те нямат модел на поведение, нямат от кого да получат информация, да копират даже. Виждате, че Западна Европа допусна много повече глупости, отколкото България в самото начало на пандемията. Критиците на управлението казват, че за всичките тези плащания, които вие изброихте и които ще влязат в новия бюджет, са закупуване на спокойствие, закупуване на доверие в така предстоящите сега избори, независимо те дали ще са предсрочни или редовни, може би към редовни отиват, защото времето изтича. Аз не се наемам да коментирам коментари от този приказки от този род, защото те са безотговорни, бих казал. Каква е алтернативата? Да не помагаме на хората в пандемия, да не подпомагаме семействата, които са останали без работа, да не повишаваме заплащането, примерно, за безработица и така нататък. Това ли да правим, за да се харесаме на тях, на тези, които критикуват? Напротив, държавата трябва да се изпълнява задълженията, независимо дали е в началото на своят управленски мандат или е в навечерието на избори. Властта трябва да се носи отговорно кръста. И аз мисля, че го правим. И аз мисля, че това го правят всички, като започнат изпълнителната, включително и доста разнородния парламент. Харесването и нехаресването между избори се мери от социолозите и в едни от последните изследвания те не дават много голям процент на вашата парламентарна сила. Как ще коментирате всичко това? И още нещо, преди около месец бившият здравен министър Петър Москов ви покани да направите един консервативен алианс. КОТ, НФСБ, ВМРО и СДС. Склонен ли сте да мислите в тази посока? Значи, минаваме на политическите теми. Първо, мога да ви кажа, че повтарям, аз идвам от бизнеса, лично за мен политиката е временно занимание, така че няма никаква драма, дали ще бъда в Народното събрание, дали няма да бъда. И мисля, че и на моите колеги от Обединени патриоти, мисленето е такова. Защото ние сме да влезли, се откажете, ние така сме ли? Влезли да свършим някаква работа. Да. Естествено. Естествено. Не знам, защо трябва да повтаряме тезите на простите хора, които си мислят, че като не влезе човек в Народното събрание, вече голям провал станал. Ма то човек влиза да свърши нещо. Знаете ли, има такива, бих сравнил, депутати куфари, които стоят вече по 5 мандата в Народното събрание, без някой да е научил даже имената им, без да са направили нищо. Аз мога да ви кажа едно. За мандата, който изтича, Обединени патриоти
основно, заедно естествено с подкрепата на ГЕРБ, но основно под наш натиск, дигнахме пенсиите 5 пъти. 5 пъти. 1 юли 17-та година от 160 на 180 лева. 1 януари от 180 на 200 лева. На 1 юли 18-та година ги направихме 250 лева. Сега от 1 януари ще бъдат 300 лева минималните пенсии, говоря само за минималните, и имате една пета добавка, която върви до момента и ще върви до края на този мандат с още 50 лева. С други думи, нашите предизборни обещания, за които най-много ни калаваха БСП и другите хейтери, бих казал, чуждицата, че не сме си изпълнили предизборното обещание за минимална пенсия 300 лева, тя и в момента вече е 300, а от 1 януари ще бъде минималната 350. Достатъчно... Заедно с ръста на другите пенсии. Достатъчно е за вас за един мандат, за един или за няколко мандата това да се свърши и да се излезе от политиката. Също за този мандат също можем, Обединени патриоти, да сме горди с това, че успяхме да реализираме ограда по граница с Турция, за това, че разбихме няколко опита на олигарсите да ощетят държавата, че успяхме да прекратим кражбата в сферата на хазарта и изхвърляхме, той трябваше да бъде в затвора вече, но така или иначе, той успя да се измъкне. И още няколко други такива дребни работи. Рано е за равносметки, господин Симеонов. Нека някой да се похвали с това, което сме свършили, пък народа, ако иска да гласува за нас, да гласува. Ако не иска, да не гласува. Висшия съдебен съвет днес излезе с една декларация срещу вас, че уронвате престижа на съдебната власт, защото си позволихте да коментирате решенията на един съдия по отношение на една жалба. Че Кадиров закона пише, че не трябва да се коментира решението на съда. Съда да не е свещена крава. Че как няма да го коментирам? Това е вашия отговор. Това беше демонстрация на погазване на закона. Добре. Решение на ВКС. Добре, ами така да завършим. Това е вашия отговор на тяхната декларация. Заместник-председателят на парламента Валери Симеонов в нашето студио. Продължаваме след секунди с коментар на терористичната атака във Виена. Терорът и неговото ново лице. Анализ на професор Владимир Чуков. Тероризъм, жертви. Европа отново е ударена от координирана атака. За да говорим за снощната терористична атака, тук в студиото е професор Владимир Чуков. Здравейте, професор Чуков. Здравейте, благодаря за поканата. Драстична атака в един много голям град и едно драстично посегателство. Как коментирате този терористичен акт? Да, наистина е изключително дързък терористичен акт. Той не прилича на това, което видяхме в съседна, т.е. в Франция, нито прилича на атентата в катедралата в Ница, нито размахването на хладно оръжие. Т.е. тотална атака срещу австрийската държавност. Това е по-скоро един атентат, който ми прилича на атентата в Париж 2015 година, когато беше визиран Франсуа Олон, държавния глава тогава на Франция. Но най-вече ми прилича на 2008 година атентата в Мумбай. Тогава, когато терористи нападнаха индийската държавност вследствие на проблемите между Индия и Пакистан в Кашмир. Така че това е търсения ефект. Не е отделен сегмент на държавата, а това е държавата като цяло. Затова е в центъра на града, затова виждате в близост е синагогата, еврейският търговски дом, близост е операта, атакувани са два ресторанта. Тоест, виждате, това е реално държавата. И очевидно, че тези, които са решили да го направят, които го направиха този атентат, просто искат по някакъв начин да променят вътрешната политика. Нещо, което според мен няма да успеят. Помня, че преди време вие казвахте, че терористичните клетки, свързани с Ислямска държава, се разполагат в Северна Европа и за момента са спящи, но ще бъдат активирани една по една. Това ли е процесът, който прогнозирахте тогава? За съжаление, западноевропейските държави се провалиха. Погледнете биографията на убития терорист. Това е според мен крах на опита за интегриране на някакво малцинство в австрийското общество. Второ поколение, той е албанец, македонец, австриец. Човек, който много умело се е прикрил, че се е интегрирал в обществото. Т.е. знаете неговата биография, вече е известна. Той е бил в затвора и бил е пуснат предсрочно. Защо? Защото е успял да заблуди
хората, които се занимават с ресоциализацията му. Тоест очевидно, че... Приспал подобен... е службите за сигурност. Да, това е истината. Това е истината и трябва да кажем, че имаше една дискусия, ако си спомняте, при 3-4 години, тези хора какво да бъдат правени? Да бъдат приемани отново в обществото, да преминават някакви програми. По-голямата част от експерти казаха, че тези хора са болни и то тотално. Няма как да задействат подобен тип механизми и, за съжаление, този човек го доказва. Добре, господин Чуков, какво е решението по отношение на такива хора, които излежават присъди, заблуждават властите, че са се интегрирали успешно, но в същото време те така или иначе чакат удобен момент. Европа може ли да си позволи да продължава да не различава тези хора? Службите за сигурност да не работят в синхрон? Знаете ли, казвате Европа. Само, че Европа е 27 страни членки, говоря за Европейския съюз. Погледнете какви колосални различия има между една държава, втора държава, трета държава. Съжаление, Европа може би добре се интегрира в т.е. добре работи синхрон в сферата на социалното дело. Може би в областта на икономиката, но виждате провал тотален в борбата срещу пандемията. Виждате провал включително в интегрирането на, или по-скоро координирането на тези мерки, които трябва да бъдат взети. Нека да кажем следното. Европа просто не е в състояние да отговори на много важен въпрос. Докъде тежат правата на човека? Те трябва да бъдат съблюдавани. Европа, това е мерилото, критерия за демокрация. В същото време обаче има понятие национална сигурност. Тоест има хора, които просто трябва да получат своето заслужено. И всъщност виждаме тук вече отделната разлика между отделните държави. Ето погледнете терориста, който се разхождаше из Италия, както намери за добре. От Сфакс стигна до Ница. И това е в рамките на един месец. Така че Европа, ако иска да направи нещо по този въпрос, трябва да съблюдава някакво разумно решение, нещо средно между едното, да устоява своите демократични принципи, своите принципи за устояване на свободата, правата и така нататък. В същото време обаче гражданите, които се разхождат спокойно из центъра на своя роден град, няма как или не бива да бъдат допускани да бъдат мишени на хора, които не са в състояние просто да бъдат част от това общество. Политиката на коя от европейските държави трябва да служи, как да кажем, не за пример, но за мерило на справяне с този проблем? Защото знаем, че има европейски държави, които са много по-категорични, много по-радикални в решението си за това как да се отнасят към мигрантите, към бежанците. Нека да кажем следното, че ето тези две държави, Франция и Австрия, техните лидери Макрон и Курц са, според мен, пример за относително твърда политика. Според мен, това, което тласка тези хора да правят подобен тип атентати, това е желанието да се намесят във вътрешната политика. И имаме такива опити, спомнете в Испания. Дори ще припомня предният френски президент Франсуа Олон. Когато се ангажира след 2015 година в много твърда политика, стигна до там, че той дори не се кандидатира за втори мандат. Но аз и мисля, че с тези двама лидери в случая не е такъв. Напротив, специално за Курц нещата не само са подковани. Той мисля, че си подпечатва и втория мандат. Така че никакъв случай не бих могъл да дам някаква политика, т.е. някаква държава като модел. Защо? Защото сега в момента е Курц. Но нека да припомня нещо на вашите зрители. Преди 15-20 години бях удивен от факта, че тогавашният кмет на Виена беше сложил на билбордове, буквално от преградията на Виена, откъси от сунната. Разбирате, откъси от сунната. И когато го попитаха, защо тази свещена книга на мюсюлманите просто е тази, която посрещах хората, той отговори, това беше в епохата на социал-демокрацията. Така хората ще се запознаят с исляма и ще бъдат така по-добре живеещи в рамките на една хармония и интеграция. Радикалният ислям обаче има съвсем други задачи, преследва съвсем други цели. И по никакъв начин тази политика и това поведение спрямо този свят, това вероизповедание не може да даде такива резултати. Вижте, много ясно трябва да се каже, че общността не трябва да бъде слагана под един знаменател. Но онези, които са доказали, че те не са част от общността,
просто трябва да бъдат обект на наказателно преследване. Сега, ако питате мен, ето една Франция. Една Франция твърде сложно, твърде тромаво. И не само Франция. Спомням си преди години този, който бяха нарекли лидер на Алкайда в Европа, един радикален йордано-палестински шейх Абу Кътад Фаластини, някъде около 3-4 години британското правосъдие не може да го изгони. Трябваше кралицата да се обади на Тереза Мей, тя тогава беше вътрешен министър, да каже до кога неговият адвокати ще го спасяват. И това не е единичен случай. Това е просто, мога да ви дам толкова много такива случаи, така че ето там трябва много внимателно да се погледне. Баланс. Изгонване, обаче, когато хората са второ, трето поколение, както терористите от снощи във Виена, и родната им страна е европейска страна, тези хора няма къде да бъдат изгонени. Те могат единствено чрез средствата на съдебната власт, на работата на специалните служби да бъдат контролирани. Да, нали ви казвам, че това е една лична трагедия, ако щете за семействата. В Франция, ако спомняте си 2015 година, когато хванаха клетката, която организира тентатите, те се оказаха почти всички второ поколение. Безработни, социални помощи, наркомани, маргинали. Общо взето наистина трагедия. И тук вече е държавата, която трябва да се намеси. В крайна сметка, да, си мисля, че наистина трябва да има много стриктен контрол. Кой идва? Какви са нуждите на държавата като работници? Какво трябва да бъде привлечено като временен работник. Просто ето тези механизми някак си на времето са били много по-толерантни, много по-широки са били вратите на западноевропейските държави. Една Германия е повече от пример. Австрия също. Германия беше критикувана, когато канцлера Меркел каза на една сирийка беженка, на едно сирийско момиче: не всички от Сирия ще дойдат тук. И това беше повод тя да бъде критикувана страшно много от всички европейски лидери заради това, че една цивилизована държава не допуска бежанците на своя територия. Да, и затова след това последваха тетатите. След това последваха тига безобразия, затова се появи алтернатива за Германия. Затова и има такива силни гласове, които карат правителството на госпожа Меркел да лека по лека да, така да промени подхода си. Едно е да наистина да бъдеш част от тази конвенция за приемането на бежанци. Бидейки член на Европейския съюз, няма държава, която да не приема подобен тип хора. Всъщност с бежанците влизат и терористите. Това е истината. Да, това е истината. Истината. Това, което стана 2015-2016 година, просто беше безпрецедентно. Спомнете си ги. Редичките, хора с маратонки, с дънки, с раници и все едно в Европа няма никакви граници. Никой не ги проверяваше. След това видяхте какво се получи. Този от Ислямска държава, нали аз лично съм публикувал такива списъци, този от фронта Нусра, този от тъй наречените по-умерени джихадисти. Така че това е, наистина се получи нещо много, много неприятно. И за съжаление, тези хора създадаха и второ поколение, нали, говорят тия, които са били приемани предварително. Класика в жанра това е този албанец, македонец, австриец, но не само там. Ето, да ви върна 3 години назад атентата в Манчестър. Едно либийче, чийто баща е бил прият като опозиционер на Кадафи. Изведнъж той се оказа опозиционер на Кадафи, като бежанец. В същото време обаче сина се оказа терорист. Така че наистина това е голям проблем за Западна Европа. Ние сега не наблюдаваме, медиите имам предвид, не поставяме в фокуса на вниманието мигрантските потоци, защото се фокусираме върху по-големия проблем срещу COVID-19, борбата с епидемията. Продължават ли обаче мигрантските потоци да са толкова активни и толкова мощни, които навлизат в Европа, господин Чубов? Вие ги следите. Вече ви дадах примера с тунизийца, който направи клането в катедралата в Ница. Това е неговото, доколкото знам, влизане на европейска територия от трети опит. От трети опит е успял. И вие си представете от Сфакс, Лампедуза, Бари и Ница. Така че веднъж не успява, втори път не успява, трети път става. Тоест те имат отработени канали, които, за съжаление, съществуват още от времето на Кадафи, още от времето преди 20-30 години. Това е обетованата земя, това е Европа. За съжаление, за тия
бедни народи. Професор Чуков, благодаря ви за този анализ в нашото студио. Така се разделяме. Останете с последния печели. Довиждане от нашия екип.